Според нас трябва какво да се говори. Тук е достатъчно добре се вижда и всеки простак е готов да мине пред камерата, без да забележи за какво става дума. А именно, че една банка, докато оправя на клиентите си сметката, не си е оправяла кабелите. Колко дни, сигурно повече от месец, тези кабели си стоят и така ще стоят, докато направят бела някога.